Внимавай, че там има клечки. Ама ние тръгваме, няма и да те гоня. Ей, тук сега слез по тази пътечка. Гого! Георги, там има мечки и вълци, нали знаеш нагоре? Георги? Чао! Чао, чао! Чао, чао! Чао, чао! Хайде, идвай надолу! Не. Чао! А Мецана, Лисана? А Ешко беше? Ей, там може да има дупка. Не. Хайде, изчезна. Изчезна детето. Гледай го, къде ще ми. Леко, Гого. Легни и се спусни. Така, давай. Хайде да спали. Не, няма. Хайде. Не. Нищо.